Здравейте, хора и почитатели на Байстоян. Днеска ще играем в Майнкрафт. О, лак. Гадост. И сега ще излезем от нашата подводна къщичка. Малко гадно, защото само има трима души. Некви двама. И сега ще поиграем. Виждате, че имам аз такава кирка диамантена нечупливост, енчантната. Наскоро имахме такова. Имахме чародейска маса, ама ни откраднаха. Я, тук има чест. Да вземем равни работи тук. Тук няма нищо. Да ви кажа, хора, един мой приятел ще да участва в Майнкрафт, в този клип на Майнкрафт, но му се бъгна Майнкрафта и сега не може да участва. Съжалявам за това. Но когато аз разбирам от компютъра, когато видя какво е станало, ще се опитам да му преинсталирам Майнкрафта и може би ще стане нещо. И ще участва в някои два клипа. Може и повече. И това е ми първия клип на Майнкрафт. И сега трябва храна. Я вижте там, това е спална. Тук ще поскоча. И сега е време да ви кажа да се абонирате за мене. Не че спирам клипа, а и да се абонирате за моя приятел, който ще да играе, ама му се прецака Майнкрафт, както казах. Неговия профил е Марто Куката. Така че може да го потърсите и да се абонирате за него. Малко клипчетата са му тъпи, моите са тъпи, понеже сега почнахме. Иначе това беше само такова. Това беше само проба. Трябва да видим тук. Не. И да ви кажем не таковите. Не казвайте, че моите клипове са много тъпи, понеже аз повече снимам слайдшоу. Паднах в това. Гора си навред. Ще го дам в водата. Нямам. Тук наблизко, това не беше старата къща, но ни я превзеха. Както виждате, какво е станало в миналата ни къщичка. Тя беше толкова сладка. И сега, поне леглата останали ли са? Не, тук нищо няма. Какво се направи тук? Да. Умно, много умно. Може да снимаме и на някои други онлайн игри. На онлайн игрите може да участват някои хора. В Майнкрафт
такова, ще поканя един мой приятел да играе в този сервер с мен. Който има. И името му в Майнкрафт няма го казвам, че някой може му влезе в Майнкрафт. Това е територията на някой си. Окей, той поне у мен не си сложил лайк. Да, сложил си лайк. Съжалявам за лага. И на мен много ми... Опа! И на мен много ми лага. И тук е пак територията. Така помежду другото, този сервер е много як. Вижте, не става. Може да се пускат пиратски, когато искате. Трябва да е... И мисля да спирам тук клипа. Или не, айде още малко. Някой зомби там се забрял. И вижте са пиратките. Не стана. Ето пиратки. Ротам флеш. Аз съм на български. Това папай ще трябва да ям. Някакви чудни къщички има тук. Аз тям в хоме. Хора, вижте, тук ни стоеше чордейската маса, всичко в книги. Но вижте тук, имаме още книги. Ето така, на пода. Не знам, защо сме го направили, ама... Така, за да не ограбват почти всичко. Но си имаме тук си имаме Ender Portal, ама... аз падам Nether Portal. Ама нещо не работи в този сервер. Другите сервери работи. И аз мисля тук да спирам клипа. Айде да ви покажа, имахме си басейнче, имахме. Ама виж какво направих, къщата направо на сметища стана. Го там басейнчето. Тук беше телевизорчето ни. Тук си правихме партията. Ето тук. Това е басейнчето. Моят приятел го измисля, ама ще направя на какво го направиха. Стига съм си изпускал айтемите, бе. Не видяхте всичко. Той още не е влизал в сервера и не е видял какво е направил, какво е станало с неговата къщичка. Така, това е било негово. И аз па имам едно тайно леговище. Ето тук по честа. Или тук ме беше. Чупише тук и ето го. Леговището е... Не е тайно, ама... Все пак си става. Някои хора могат да го видят, както един дойдоха и ми го изчупиха стара сметища. Така мога да ги плаша. Не точно, няма да ги изплаша точно. Ще разберат, че аз съм тук и ще ме убият. Ама нищо. Айде, аз мисля тук да спирам клипа. И абонирайте се за мене. И дайте лайк на клипа. Довиждане.